Следва рубриката ни Лица и днес ви срещаме с шампионките от Роберта Балет, които завоюваха цели 12 медала за България от световния шампионат по танци в Хърватия. Какво споделиха те и тяхната треньорка Роберта Джурова? Вижте в следващия материал, който подготви Деси Жаблянова. За маса удоволствие, че се намираме тук, където децата тренират Роберта Балет. И днес ще ни разкажете за вашите постижения. От това, което виждаме на пръв поглед, те наистина са много. Какво се случи и откъде взехте толкова много награди? На световния шампионат по танци в Хърватия тази година Роберта Балет беше представен от 19 танца, защото толкова квоти извоювахме на квалификацията в Пловдив. Беше вече в България квалификацията вече. Благодарение на госпожа Кремена Шопова, която е председател на Българската федерация по танци. Тя извоюва това право, вече България да има такова състезание квалификационно. И в Хърватия тези сладоранки показаха 19 танца и донесаха 12 медала за Роберта Балет и за България. 6 златни, 5 сребърни, 1 бронзов. И ние много се гордеем с това. Много тежка битка е била, защото аз не бях с децата тази година, тъй като сина ми е абитуриент, го поздравя и него Георги. И самички бяха с други момичета, които ги придружаваха. Въпреки всичко се завърнаха с 12 медала, което за мен е изключително голям успех. И трябва да знаят, че зад всичко това стои много труд. Децата на България са много талантливи и много трудолюбиви. И това се вижда от резултата. Ние сме 8 пъти световни шампиони. И ние за първи път бяхме в Хърватия преди 8 години, когато нямаше други български групи. Сега вече, слава Богу, има много български участници. И всъщност България извоюва четвърто място по класация и по медали тази година за България. Тези всичките награди, освен голямо постижение, са си отговорност. Еми, отговорност, да. Към България първо. Аз много се гордея с моите деца, защото явно моята амбиция я предавам на тях и те също като мен се борят и знаят, че няма не мога. Има искам и го правя. И макар, че са толкова малки, те са големи бойци. Щом успяха без мен да представят всички тези 19 танца и да донесат 12 медала, аз просто нямам думи. Не знам другите хора как го приемат, но ние сме много щастливи от този факт. Това са нашите българските деца. Какво беше за теб да участваш в това състезание и да получиш награда? Ами за мен беше едно голямо преживяване, което беше много приятно. И дори да не бяхме спечели нищо, важното е, че сме отишли и сме се забавлявали. Ти защо танцуваш? Как реши да се занимаваш именно с това? Ами на мен много ми хареса как изглежда и просто много ми хареса и затова реших да се занимавам с танците. Вкъщи танцуваш ли си сама? Искаш ли да продължиш напред с такава кариера, като пораснеш? Ами, аз вкъщи много обичам да си танцувам, но не бих се занимавала само с това. С какво друго искаш да се занимаваш? Ами, като порасна, искам да ставам сладкарка. Но много е странно, защото аз всъщност не обичам сладко. Защо искаш да станеш сладкарка? Ами, не знам, много ми харесва. Правиш ли? Давате ли вкъщи да пробваш да направиш нещо? Ами да, правила съм много пъти различни неща, които аз си измислям. И кой ги яде ти, като не обича сладко? Ами, аз също съм ги пробвала и ами, все пак ги пробвам. Да. Да. Значи ще си една хубава танцуваща сладкарка. Да. Много за Роберта. За теб какво е участието ти и с кой участва? Ами аз имах соло и с него взех второ място. Играхме една четворка на родените деца и с нея взехме първо място. Имахме един танц Калинка, който взе трето място. Какво беше усещането да те наградат? Еми за мен беше много приятно, защото още от малка съм мечтала. Печелиш или да танцуваш? Ей,
най-вече да танцувам. Ти избрала ли си друга професия? Ами не. Ще танцуваш? Да. За теб какво са танците? За мен танците са нещо, което аз много обичам. Каква награда имаш? Първо място със солото. Какво е да застанеш, да танцуваш соло? Имаш ли така напрежение, притеснение, когато те гледа жури и те избира? Не се притеснявам. Не се притеснявам. Не гледам журита, когато танцувам. Ако ти дадат наградата, какво е усещането? Много ми е приятно, защото от малка мечтая още да съм световна шампионка. На кого каза първо за наградата, която си спечелила? Кой разбра първ, че имаш такава награда? Не знам. На най-близките си ли каза или които хората, които бяха с теб? На хората, които бяха с мен. Представи ни си и ти, кажи каква награда имаш. Аз имам с квартета първо място. Какво е да танцуваш с квартет? Кое е най-важното, за да бъде всичко наред? Сме заедно и наслушаме музиката и подиумите. Подиумите са важни, разбира се. Ти как реши да се занимаваш с танци? Не знам. Просто дойде в залата и почна да танцува. Просто един ден мама научи този балет и искаше да ме запише. И щом дойдох тук, ми хареса. Остана пък и сега и печелиш награди. Да. Сега ни кажи за теб името ти и коя награда спечели ти. Аз се казвам Стефи и с квартета на родените деца имам първо място. За теб какво е да си от този квартет? За нея вече разбрахме. Добре. Хубаво ти. Да, хубаво ми е, приятно ми е. А тук, като дойдеш в залата да танцуваш, какво усещаш? Защо идваш тук? Защото ми харесва. И защото, когато мама разбра за този балет, веднага ме записа, защото и аз исках. Тоест идваш с желание и удоволствие да танцуваш? Да. Гледаш ли по телевизията клипове на някои певци, изпълнители, искаш ли да танцуваш като тях? Ми е горе-долу. Или тук ти харесва достатъчно? Тук ми харесва достатъчно. Аз с листопада имам първо място и с продукцията имам второ място. Коя награда ти е по-ценна? Не знам, и двете са ми ценни. Кое ти е най-хубавото, когато танцуваш? Какво е усещането, когато си на състезание и печелиш награда за България? Не знам, но беше много приятно. Винаги съм мечтала да бъда на състезание. Може ли напрежение, екшън? В началото малко. После разбрах, че няма нищо притеснително и танцувах с кеф. А, така и затова спечелихте? Да. Разкажи ни за твоите награда. Аз с листопада взех първо място и с продукцията второ. За теб танците какво са? Удоволствие, забавление? Удоволствие. Кое ти е най-хубаво да танцуваш? Някакви конкретни танци или някакви фигури обичаш да изпълняваш най-много? Класически балет обичам. Защо? Приятно ми. Ти? София. София, ти каква награда получи? Първо място с листопада и второ с продукцията. Твоето участие на теб, какво ти донесе? Желание за състезание, удоволствие до танц, какво изпита ти? Защо танцуваш? Как попадна тук? Една приятелка от моето училище ходеше на балет от първи клас и аз, понеже в първи клас не бях на балет, а втори отидох на балет и оттам дойдох тук и съм тук сега. И тук ти харесва? Да. Би ли заменила балета за нещо друго? Не. Или ти ли като пораснеш, продължаваш ли да се занимаваш с балет? Мислила ли си го? Продължавам да се занимавам с балета. Така искаш за напред? Да. Имаш ли си някой идол, някоя звезда, която искаш да достигнеш? Не. Разбира се, тук в Роберта са всички са си най-добрите. Да. Видяхме, че и ти имаш награди. Да. Мариана. Мариана, какви са твоите постижения? Спечелих две втори места с солови изпълнения. Русалка и Последен слънчев лъч.
Две първи с дует и четворка. Първо с листопад и второ с продукция. Какво е да играеш соло, после с продукт, да си в продукция, да си заедно с другите в листопад? Различно ли е? Има ли напрежение, емоция? Има голяма емоция определено. Също така и голямо напрежение, защото има голяма конкуренция. За мен беше прекрасно да имам шанса да играя соло изпълнение. Груповото също ми беше голяма емоция. Много съм щастлива, че стигна до тук. И да. Когато свършиш твоето изпълнение, гледаш ли конкуренцията, дали с нещо са по-добри или по-лоши? Казваш, ето аз съм по-добра от това изпълнение или от този човек? Ами, честно казано, не точно така. Просто ги гледам, защото ми е интересно да видя техните съчетания, тяхната хореография, тяхното изпълнение. Лия, разкажи ни за твоето участие и за твоите успехи тази година. Ами, беше много, много страхотно да участвам за първи път на световно. Имаше адреналин, емоция. Да, имаше огромна емоция. Спала си предишната вечер, надявам се, не си се вълнува чак толкова много. Трябва да има спокойствие, за да е прекрасен танц. Ами, горе-долу успях да спя. За какво са за теб танците? За мен танците са нещо разпускащо, което ме успокоява, когато го правя. Тук децата изброиха класически, модерен балет, художествена гимнастика. Всъщност, какво точно изучавате и как формирате всичко? Всъщност изучаваме класически балет, модерни танци и модерни техники, художествена гимнастика, защото аз самата съм гимнастичка също, освен балерина и хореограф. И също акробатика. Така че всичко това се нарича танцово шоу и акробатичен танц. И в двете категории ние донесохме награди. Всъщност Роберто балет участва само в тия две категории. Като класическия балет, който изучаваме, той е необходим. Без него не може. Това е фундамента на танца. Няма как без него да продължим. Художествената гимнастика е част от атракцията в танцовото шоу, тъй като Роберта е специалист и по това, тя вкарва елементи от гимнастиката в танц, което става вече зрелищно и красиво. Децата на България са много талантливи и каквото и да захванат, те просто го правят с любов и затова им се получава. А дали ще стане някой от тях треньор, балетист или каквото или нещо друго, това няма никакво значение. По-важното е те сега в момента да се забавляват, да добият този опит, който им трябва и в живота. Никога да не се предават пред малката трудност. Крайна сметка, също имам друга професия преди тези мои занимания. Така че всяка една от тях може да си има и друга професия и пак да сърцето и да бъде в танца. Така че не е необходимо да бъде нон-стоп само в залата. За всяко нещо има време и аз им пожелавам от сърце да се намерят тяхното любимо нещо, което да правят. Плюс танц. Това да бъде формулата. Това е успешната формула при младото поколение, защото само с танц е до време. И да им пожелая добър път. Това е финалът на днешното издание на предаването. Останете с програмата на канал 3 и новините, които започват след минутки. До утре точно в 4 след обед.